Аз съм Коста Каракашан и съм режисьор и хореограф. Workshopът тази година беше върху темата как ние да следваме нашите мечти, да се опитаме наистина да създадем един фокус за нашата кариера, да не сме пасивни, да чакаме да видим какво ще се случи, а като артисти ние да гоним целите си. За младите артисти според мен е много важно те самите да се пречупят и да мислят как може тяхната работа да обогати някой, който не се занимава с танц, с изкуство, да мислят как може техният заряд наистина да повлияе по положителен начин на една публика, която не е запозната с тях. Казвам се Владимир Груев и съм български танцов артист. Dance Frame е много ценен, тъй като събира доста интересни преподаватели на едно място. В началото на първата така по-сериозна задача видях колко е нужен този workshop, защото хората не са свикнали да генерират свои движения. На едно основно движение да се направят 5 различни вариации. Като видях резултатите от това упражнение, си казах, окей, има смисъл от този workshop и тези хора са на правилното място. Казвам се Вихра, занимавам се с бизнес коучинг и с фасилитиране на движенчески практики. Workshopът беше за изграждане на визия и целеполагане и се занимавахме от една страна с това какво е да бъдеш автентичен, какво значи да бъдеш себе си, как да изградиш визия, какво искаш да ти се случи. За мен беше интересно, защото групата беше много смесена и осъзнах как на различни етапи от живота ни различни неща ни вълнуват и ти различно подхождаш към работата си. И според мен е много важно артистите в България, без значение от какъв жанр, и танцорите да се учат на професионални похвати. Защото много често нас ни учат на изкуството, нас ни учат на занаята, така да се каже. Нещо, което много ми харесва в резиденцията, още от първото издание е, че тя комбинира и двете. Комбинира и артистичната част, но и професионалната, така да се каже. Защото според мен е много полезно и те се допълват и ти няма как да си добър в едното, без да си добър в другото. Аз съм Елена Маринова, танцор, хореограф, организатор на Dance Frame Residency и създател на Head Underwater Dance Company. Тази година танцова резиденция Dance Frame е подкрепена от Министерството на културата и Ход движенческа лаборатория. Преподаватели в резиденцията бяха Неделя Ганчева, Велизар Груев, Цветина Матова, Мартина Зашева и аз, Елена Маринова. За мен тази година беше много важно да има класически балет, защото аз като съвременен танцор оценявам как това е много важно за нашето тяло. Съвременните танцори е важно да играят балет, защото развива координация на тялото и стабилност. Като една къща, която трябва да бъде построена, не можеш да я построиш с криви тухли, т.е. ти трябва да създадеш една стабилна основа и да строиш нагоре равно. И това прави балета. Създавате стабилен и те поставя стабилен, както трябва да бъде, и вече ти после имаш свободата да се разчупваш около тази стабилност. Моят клас беше взаимстван от техники като Кънингъм и като Хортън, защото това е нещо, в което аз много се намирам като танцор, но също така имаше земни техники, защото това е интересно за мен в момента. Беше ми важно да поканя други танцори, които имат знания за основите на съвременния танц и могат да ги предадат по прекрасен начин на танцорите. Основната тема на моите курсове е моята връзка с моето тяло, връзката на моето тяло с пространството около него, връзката на тялото с земята. Нашата работа е много свързана с това да изпитваме удоволствие от нея и да се забавляваме. Това за мен е и начинът да се развиваме и като танцори да изграждаме качества. Ако можем да намерим как това нещо да ни забавлява, как това нещо да ми носи удоволствие, тогава много по-лесно аз ще мога да се върна към него и ще искам да се върна към него. Класовете, които до момента са минали, много работят за структурирането на движението, т.е. по някакъв начин теоретизиране на това, което един танцор прави с тялото си и съответно намиране на още възможности, до които може би той не е стигнал или до които е стигал, но това се е случвало случайно. А това, което ние сега правим, е да дадем малко или много схема, база, към която всеки може да се връща във всеки един момент, в който се почувства по някакъв начин заседнал в стила си, в творчеството си, в съзнанието си за собственото си движение и собственото си тяло в пространството.
И за мен беше също така много видимо, че танцорите от първия до последния ден пораснаха, тъй като се почувстваха доста по-комфортно в своята компания, в компанията на преподавателите. Някак си падна тази стена между тъй наречените преподаватели, които по принцип са си просто танцори. И се получи всъщност един нормален диалог, в който можеше да си общуваме и много се надявам, че тази година ще има все повече колаборации и всъщност Dance Frame ще е само началото на много нови проекти, които да видим.